Нашата идея е да се редуцира цената с поне 50%, защото ние знаем, че общината не е благотворително дружество, за да искаме 2 или 3 лева на декар. Такава цена би ни удовлетворила, за да може ние да разширяваме стопанствата си и да развиваме неспецифичен отрасъл за нашия регион. Всички знаем, че тук почвите и условията не са такива, каквито са в Тракия и в Добруджа. Зърното производство там е в пъти повече, като примерно от един декар може да стигне до 1000 кг от декар, докато тук от един декар, ако изкараме 200-300 нали, кила от декар зърно, се разкачаме до небето. Така че надяваме се ние във ваше лице, в лицето на общината и на общинските съветници, да намерим един партньор, с който да развиваме този неблагоприятен отрасъл за нашия регион. И само в подкрепа на някои съмнения от изказани на миналогодишната сесия искам да кажа, тогава някои от вас казаха, че общината щяла да бъде ощетена от приходната част в бюджета, която постъпвали нали, като найем от нашите задължения към вас при сключване на договорите. Искам аз обаче да ви предложа да проверите една тенденция, която всеки от нас по-голям зърнопроизводител, за съжаление тук колегите днес е хубаво времето и са повечето на полето, не можаха да присъстват. Но да проверите последните 3 години има ли такава тенденция, в която всеки от нас със всяка изминала година е наемал повече земи от общината. И аз понеже ги познавам повечето и знам, че е така със сигурност не в това, в тия мащаби, на които нас не се иска, защото цената е непосилна. Но тази инвестиция, която ние сме правили, когато сме започнали нашата дейност в началото на кампанията и на европейската кампания, тази инвестиция, която сме правили при по-неблагоприятни за нас условия при 20 лева на декар, според мен е безпредметно да се твърди, че ще се преустанови, когато цената бъде намалена с поне наполовина. Така че аз ви уверявам, че общината няма да загуби като приходна част от бюджета заради това, защото ние същата сума пари ще мога да инвестираме към свободните незаети, точно така, от общината. И тая тенденция и в момента е установена и ще продължава в по-големи мащаби и темпове. Другото нещо, което е много важно като аргумент в подкрепа на тая теза е това, че много земи, които са пусти, знаете, общинските имоти са по-комасирани парчета, те не са като частните декара. Два, повечето са 5, 6, 10, 12 декара. Един имот, който около 10 декара, той не е годен цяля за стопанисване. Защо? Защото се намира в такива райони, близо до гористи местности, близо до транливи местности, близо е до канализации, канали едно време, дето е имало до дарета и така нататък. Тоест, той имот, ние наемайки го от общината, той вече бил е 10 декар по скица. В момента стават 8 за обработване. Преди 10 години е бил 9, след 10 години ще бъде 7. Тоест има една тенденция към намаляване на ресурса, обработваемия ресурс на земите на общината. И защо след 30 години, когато след нас дойде друг инвеститор и наема общински земи, те да не са в такъв биологичен потенциал, в какъвто са в момента, а да ги оставяме да се превземат от такива храсталаци, гористи местности и така нататък. Така че. Точно така. Затова ви казвам и апелирам към вас още веднъж, както до сега сме намирали подкрепа в община Сандански през последните години и затова сме пред вас, защото мислиме, че това е възможно, да редуцирате цената поне с 50%, за да може и ние да поемем глътка въздух и да развиваме този неблагоприятен отрасъл в региона и да вървим напред. Другия проблем е, вие също го споменахте, то е, че имоти с начин на трайно ползване по БЗС, по българския държавен стандарт, които са ниви, се отдават като пасища и мери. Ние ви молим да преустановите тази тактика, защото ние тази практика, защото ние няма как да наемем пасища и мери, където е в пресечен район, няма как да откараме там машините. Тая почва, този терен е неблагоприятен за развиване на нашите култури, докато той става, примерно, за пасища и мери, но не става за засаждане на такива култури, каквито ние засаждаме. И отделно, тези, които са предназначени на времето, нали, от законодателя да се ползват като ниви, те са плодородни местности, от които ние можем да произведем продукция. И по този начин да увеличим, да наемем повече работна ръка и така нататък. И така нататък.